Как ви се струва да оставите на страна абсолютно всички удоволствия в живота си? Представете си живот без музика, телевизия, YouTube, сладки изделия, Netflix, секс. Всички навици като алкохол, пушене, обяти, кафе и прочие. Абсолютно въздържане от социални мрежи и интернет. Представете си живот само и единствено с плодове, зеленчуци, четене на книги и спорт. Колко ще издържите така? Ден, два, три... 4. Всъщност подобна диета може да върне тотално контрола над живота ви. И сега ще ви обясня защо. Здрасти, брат! Приятели, преди всичко първо няма как да не споделя за партньорството ми с Европейската комисия в България. То доведе до това да правя кратки лекции в мои клипове на тема гражданско образование. Това е отскоро и предмет в училищата за 11 и 12 клас. И тъй като последните месеци основна тема навсякъде е дезинформацията, сега ще ви разкажа малко за медиите и тяхната сила. Знаете, че има три власти. Изпълнителна, законодателна и съдебна. Големият писател Джордж Оруел обаче налага понятието четвърта власт именно за медиите. Без фактически те да управляват, могат да имат страхотно влияние върху мнението на хората. И няма значение дали става дума за вестници, списания, радиа или телевизии. Или платени влогъри с развити YouTube канали, които са тук в това пространство, точно за да изкривяват представите на незапознатите и да размътват истината. Не случайно всички диктатори и автократи в момента, в който докопат властта, започват опити за овладяването на медиите. Например, Путин прави именно това. В Русия журналистите не могат да казват война. Там се казва специална военна операция. Ти представяш ли си да трябва да направиш статия за сладоледа и властта да ти каже: не, брат, това няма да го казваш, че е сладолед. Това е пача. И качваш снимка на сладолед и пишеш отдолу пача, за да не те приберат. Как е? Добре ли е? Иначе затвор. Или враг на народа. Това е един от начините, по които се манипулира общественото мнение. А какво е обществено мнение? Това е преобладаващият възглед в обществото. Единици от него могат да не го споделят и да, абсолютно винаги ще има процент хора, които не го споделят. Например, хора, които вярват, че наистина това е специална военна операция. Интернет пространството направи преносът на информация изключително лесен, бърз и светкавичен. А това роди и проблемите. Истината става все по-трудно защитима, защото вече се борим с армии от хора, които сеят умишлено неистини. При тях няма професионализъм, няма етика, няма морал, има само финансови интереси. Вече всеки с камера, лаптоп и телефон може да има претенции за някаква журналистика. Ето защо тази професия губи от своя авторитет. А фалшивите новини, конспирациите и лъжите растат. Има регулаторни органи и инструменти, които следят за нормите в стандартите в журналистиката. В България това е Съветът за електронни медии, а в Европа Кодексът за поведение във връзка с дезинформацията. Само че те не могат да хванат троловете в социалните мрежи, чиято единствена цел е да сеят пропаганда. Пичове, има цели ферми за тролове. Това са места, където работят много реални хора, управлявайки стотици фалшиви профили. Ще ги видите сигурно и под този клип и ще кажат, че нищо от това не е вярно. Брати и сестри, ето за това, ако сте в 11 и 12 клас, е важно да слушате в часовете по гражданско образование, за да не сте овце и мнението ви да не се формира от ботове. А сега продължавам с основната тема. Мерси. Наскоро пуснах клип, в който разказвам какво се случи с мен и тялото ми 45 дни без алкохол. Все повече ми става интересно да опитвам подобни диети, за да повиша качеството си на живот. Новата такава, която намерих в интернет, се казва допаминов детокс. Случвало ли ви се да се изпилите до такава степен от компютърна игра или игра на смартфона ви, че тотално да си замъглите съзнанието и да не знаете на кой свят сте? Е, на мен ми се случи. Това е момент, в който ти до такава степен си бомбардирал мозъка си с химикала допамин, че вече ставаш негоден за малките радости в живота или някакви процеси около теб. Установих, че това не искам да е живот, който живея, и така стигнах до понятието допаминов детокс. И не, това не е да махнеш само Инстаграм или любимите си храни. Допаминов детокс е премахване на абсолютно всичко, което може да ти донесе някаква наслада. Това звучи изключително извратено, но повярвайте ми, има някаква логика. Пичаги, с това рестартиране на невротрансмитерите в мозъка си може да изпитвате отново удоволствието от живота. Ама първо ще трябва да минете през един малко по-кофти период, през който ще трябва да си тествате волята. Но да почнем отдалеч. Всичко води до химикала в мозъците ни допамин, който е един от многото такива, които ни карат да се чувстваме добре. Има 4 невротрансмитера в мозъка ни, които ни карат да се чувстваме добре. Нека да направим разлика между тях и да видим къде се позиционира допамина. На първо място серотонин, може би най-важният от тях, защото той регулира нашето настроение, сън, апетит, храносмилане,
памет, умението да запомняме и прочие. Ниските нива на серотонин съответно се свързват пряко с депресивни състояния. Серотонинът е абсолютен синоним на щастие и затова неговото умишлено повишаване е от най-съществено значение. Как да го повишим? Едно, медитация. Медитацията се използва за алтернативно лечение на всякакви тревожни състояния. Две, слънчева светлина. И това винаги работи. Много по-трудно е да си нещастен юли месец, отколкото януари. Окситоцин, така наречения хормон на любовта. Когато си около някого, когото харесваш, обичаш, имаш специална връзка, ти отделяш окситоцин. Как да повишим количествата му? Едно, сгушкане. Независимо дали прегръщаш човек или домашния си любимец, това ще повиши нивото на окситоцина. Две, с направата на комплимент. Ако е искрен, също ще ти стане много хубавичко така вътрешно заради хормона. Три, ако си държиш ръката с някого, отново ще отделяш окситоцин. Общо взето трябва да се стреми човек към физически контакт, за да се отделя този хормон. Ендорфини. Ендорфините са натуралното ти болко успокояващо в тялото. Как да ги повишим? Едно, със спорт. След тренировка всички се чувстваме супер, това е заради ендорфините. Две, с бурен смях. За мен лично няма по-хубаво нещо от това. При бурен смях отделяш страшно много ендорфини в мозъка си. И стигаме до четвъртия хормон, наречен допамин. Той сам по себе си никак не е лош. Но когато не спираме да даваме допамин на мозъка си, ние се пристрастяваме към този постоянен кик. Защо можем да се пристрастим към компютърни игри, а не толкова да кажем към четене на книги? Защо, например, имаме абсолютно супер рязки нужди от шоколад или нещо сладко, а не, например, от боб. Допаминът е главният виновник. Той ни кара да изпитваме тези слабости и тези неконтролируеми купнежи. Всяко отваряне на чата, всяко слайпване в TikTok са нови и нови инжекции от допамин. Докато не развиеш вече тотална наркомания накрая. Абсолютно същото е и с нотификациите на телефона. Когато получите ново известие, нямате търпение да видите какво е то, нали? Този ентусиазъм и непреодолимо желание. Това е допаминът, който се отделя. И ние ставаме абсолютно несъзнателно роби на това търсене. Но забележете, допаминът не контролира дали ти харесваш конкретното нещо или не. Ако изгледаш 50 клипа подред в TikTok, колко от тях наистина ще ти харесат? 12? 5? 2. Мозъкът ти ще откача от самото очакване на нещото, докато слайпваш надолу. На абсолютно същия принцип са и хазарто зависимите хора. Те си умират да завъртят още веднъж и още веднъж и още веднъж ротативката, независимо дали ще спечелят нещо накрая или не. А на същия принцип работят и приложенията за запознанства като Tinder. Още един епизод, още един профил, още едно скролване. Допаминът те кара да искаш още, независимо, че ти може и да си крайно разочарован от резултата. Идеята на допаминовия деток се да промени връзката ти с този силен химикал. Трябва да махнеш източниците на желания, да се въздържаш от всичко това, което всеки ден те контролира. Допаминовата зависимост развива в теб омагьосан кръг, от който много трудно можеш да излезеш. За съжаление обаче, допаминовия детокс далеч не е решението на всичките ви проблеми. Детоксът всъщност не увеличава, нито намалява количеството на допамин в организма ти. Той няма да увеличи нивото на удоволствие в ежедневието. Съвсем ви надъхах да го правите, нали? Допаминът контролира единствено вашите желания, а не това дали харесвате нещо или изпитвате кеф от него. Надявам се, ме разбрахте. Така, сега. Тази практика ще развие неколкократно вашата устойчивост към изкушения. Ще ти даде включително чувство за контрол над живота ти. Ще измамиш мозъка си той да харесва трудни неща. Ще си повишиш неколкократно фокуса и концентрацията. Решението е просто. Изключваш всички изкушения в живота си. След детокса няма да си различен човек. Пак ще харесваш същите неща толкова колкото и преди него. Но когато чуеш поредната нотификация от телефона си, няма да си подвластен на желанието да видиш моментално кой е писал. И това е силата на детокс. Естествено, за нас е невъзможно да избегнем всеки източник на допамин, защото това значи да се изолираме от света и само да четем книги. Без хора, без приятели, обаче да избягваш контакт с други човешки същества не е част от детокса. Всъщност, страненето от хора не променя твоята връзка с допамина, така че ако се решиш на подобна крачка, по-скоро даже увеличи контактите с хора. Трябва да се наблегне на разходки, водене на дневник, медитация. Колко време трае един детокс? 24 часа? 48 часа? 5 дни. Изборът е ваш. На мен имам чувството, че може да ми потребват и 2 месеца. Помнете също, че на мозъкът му е нужно време да изгради новите връзки и пътища. Бъдете реалисти и си поставете реалистични цели. Помнете, че целта на занятието е да имате по-голям контрол над тялото си и съответно над живота си. И когато детоксът завърши, е изключително важно вие да привнесете научените уроци в живота си и на практика, а не да продължите старите си рутини по абсолютно същия начин. На първо място, преди всичко, просто кажи:
топ на зомби молда, в който изпадаш несъзнателно всяка вечер. В зомби молд си, когато гледаш, скролваш или играеш нещо, без толкова да ти е кеф, но просто когато не можеш да спреш. И запомнете, мозъкът ви винаги ще намери начин да ви измами и да си набави някак наркотика допамин. Това е точно като някакъв бурен, който отново и отново и отново избоява. В момента, в който изтрия една игра, несъзнателно вече съм инсталирал друга. Всички тези активности са неразривно свързани една с друга. Например, когато си спреш Фейсбука, несъзнателно ще засилиш Инстаграма. Когато спреш Инстаграма, ще удвоиш времето си в YouTube. Винаги ще е несъзнателно. А когато спреш Инстаграма, най-вероятно ще удвоиш времето си в YouTube. Това е битка между твоята воля и твоят мозък. И последно, имал съм неща в живота си, които съм отказвал трудно. Но накрая винаги съм успявал. И съм успявал, защото наистина съм го поискал. Осъзнал съм вредата, пожелал съм да живея нов живот. А ако ти се проваляш във всеки един твой такъв опит да се откажеш от нещо, значи, че ти просто не си го поискал достатъчно. Поискаш ли го наистина, ще стане. Брати и сестри, ако това видео ви е харесало, дайте му един палец, за да ми ударите една инжекция допамин. Ако имате смелост и желание за нещо подобно, знайте, че аз също съм планирал един такъв детокс, така че няма да сте сами. А ако подобни клипове ви се струват полезни за вашето развитие, абонамент, камбанка, благодаря. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд, твоят кеф. За мен беше чест.